защото това лято много ми съхва устата. Направо слюнка няма. Чисто е. Трябва да отидем до долния склад, сега, или? Да вземем семките и материала и всичко. Yes. Yes, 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 yes. Но първо да минем да продадем. Има за... Аз имам едно рубинч. Само това. А, е, е, то Скамичков каза, че някаква риба го видал. Съкровище търси, не е риба? Не, аз като му закарах храната, беше с въдицата. Е? Изкарват ли са някакви пари? Силно казано. Иска занимавка. Ако са ловили ба, на таблета фишинг даваш, четеш. Да, да, видях го. Това лудни са някаква там. Левели, левели. Той има някакви яки пари, ама явно трябва последния левел да си иде. Не знам. Не виж това, боже, аз го подминах. Има ли русалки? Панка, не знам. Няма много-много женско присъствие в стрима последно време. Only Coach Party. С изключение на Рая, Ани и Мира. И тук там е Зорито. Охо! Може се продава компютъра вече. Той ли, колко пари? Сега ще ти кажа. Аз вчера оставих го. USB имам 4. 4 ги продавам за 840 долара. Да мек по 200 и... 200 кента бива. 2 долара. Да. Ай, взем нещата има пред тези SMS, къде да се видим. Добре, ти койкаш вчера, си оставил или... Оставях телевизори. Май. Сигурно и те могат да се продават. Да. Може да ги пробваме сега. О, не. А, и Милинката е тук. Забравяхме Милинката. Еме, Милинка. Чат, още се чудя дали да направя една вечер през седмицата да не играем ролплей, да играем нещо друго. Мисъл Евротрък, CS, някаква по-различна игра и да кръстим деня, но GTA Roleplay Today. Може са... Окей, не сме тука, бе. Коя е Мира? Тя от Фейсбук. Мира Николова. Но не знам как ще го възприемете. Да, SnowRunner. Може това такова, чакай. Точно там. Йо-йо! Що се е арабин? Влиза на арабски дрифт. Чай го, бе. Да, бе, верно, арабин е. Виж как е дрифти. 100% е... Ааа, това е мацка! Леле! Леле, ева! Как ги дрифтиш? Браво! Въртиш го, въртиш го. Дрифти, дрифти, яко. Да, бе, дрифти. Няма да е същата вечер без ролплей. Как го е? Направо кръсти, но вилори. Дали бе Сербезов? Защо така си мислиш но вилори? Туруту... Вземи един телевизор и ти. Взимам. Я ще взема нещата за това. Добре, аз имам една семка, сега ще я върна. Не, не, аз всичко съм взел. Не, ще оставя една семка тук долу. Друго какво ще им даваме? Кофи, мофи, не трябва. Само това, тизи. Семките и двата вида такова. Плико е. Да, добре. Ти взели ли кафява семка? Да, да, взех. Не ми това е. Да, може петък или събота. Найн! То, дали ще кихне някой лев сега тук за тия работа?
А, откъде знам, бе? Виори, ще има, но през 5 пъти ще има, кога ще започва ролплея. Не се приема, вика. Мен ма няма, вика, този ден. Какви сте ви? Дай, пиши му SMS. Ама няма да му искаме пари, сега ако предложи нещо, ще предложи. Ще даде. Да, бе, да. Ще искаме пари вече, когато трябва да действаме нещо по-сериозно. Да ти стане напечено вече. А глава преди обработка имаме ли? Еми не, вчера ме конфискуваха. Лошо. Нали не хванах. Камичков, ти да имаш случайно една глава, която не е преработена. Аз ли? Да. Мисля, че имам от кафявата. Няма значение от кое. Ма аз не ти знам кода. Остай. Ей, дай да продадем телевизорите. Да, бе, аз звънях от 9 на адвоката, ама му изгасен телефон, че и с него трябва да се срещам. Какво да от града? Ими, ако си много далеч, остай. Хубаво е да вземем. Да, военната база съм. А, не, се разкара. Дома ще имаме да се видим още един път по-натам, примерно след някой час. Да. Е, гаси от градата. Много зря ги правят. Бетониране? Ще се набере вика някаква работа тога. Мен ще ме е интересно да те видя като играеш Тарков игра, която играе брат ти. Не, Тарков не бих играл. Много е сложна. Първо без Передон, после без Рошветов, сега е без Роплей. Абе не бе! Става просто за една вечер, бе! Двеста и пейсет кита телевизора. Перфектно. Филип Найденов! Домичко, вече може да се продаваш лаптопите, тежките. Аз вече нямам. Никога съм нямал всъщност. Да, ма да знаеш, телевизорите се продават. И лаптопите са вече много леки. То описа ли бе? Няма, те сега ще му звъннем на това. Да. Аз съм заклил в рибата. Докато държиш номер 1, няма да пускаш. Той трябва да избие 30 бона в крал. Ало, господин Хънтър, удобно ли? Готови сме. Ние те чакаме, а ти искаш да ме предсакаш. Няма да ватсакам, бе. Втори път се гмуркам и нищо да бе. Доказателствата са в джобовете. Окей. Okay. Само въпитам. Айде. Ще ми прати локация след малко по-късно. Ме тогава ги път, на топа не е място. Той така каза и преди някакво време и ми прати след 5 минути. Чай да ги намести. Толкова ще правим без той. Да, мога да правим бомбата. Ма той па ще звънне през това време. Не, ние бомбата може да се наблюдаваме отдалече. Да. Вземи я направо. Така. Друга варианта после да се спуснем на едни дървари и ще го викнем горе на дърварството вече. Че въпка аз трябва да работя да изкарвам пари. Не мога хода нагоре надолу да тъча. Комичков е вкарал 30 или 40 бона ми каза да го купива, не знам си какво, не знам си ще. Ема той получава пари, бе, като продава рибата. Да. И той сега ще излови рибата в океана, ще остане, ще пише повестник, ще видиш. Каква химикалка да се взема? А да Камичков, ти имаш и някаква печалба вече, смисъл колко изкара. Той е сякът на вио, не мога да говори. Залагаме и се махаме с крим. Добре. Внимание, внимание, залага се снаряд. Внимание, внимание. Къща няма ли да пуснете да се вземете? То не се продават още къщи.
Ще пишем без воде. Те ще ми дадат химикал. Празен химикал и пълен лист. Ей, сега тия моля да отпред съм заложил бомбата. Искам да се скрия просто. Те пак са тука, брат. Ужас! Те са тука, бе. Що не ми каза? Що не ги видях? Аса! Нашия човек. Не е добре. Оле, не, и още да дадохме. Искаме човека. Да се измъкнем на всяка цена. Нашия човек се е дръпна от гонката, между другото. Не, той е вътре в това. Да не умре. Имаш и вътре полицай. Ако гръмне сега ще ги прибие. Да, да остане. Лошо. Дай, дай, дай. На хатар сме. Да, дай. Бутнете, ние ще се върнем да ви бутнем. Стига и вика да бутат, бе. Аз се базикам с тега. Те не могат да се качат. Ние сме чисти. Еми това е скъп. Да заобикаля. Нали това ми беше идеята да бутнат и ние аз да му кажа, че се върнем да. Няма да те бутнат. Стан. Колата не ще изпуши. Добре, че бе. Ей, не да скоча. Още оставяме части. Леле, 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 това е бати късмет. Ако избягам. Колко пари имаш? Милиони! Тук вляво паркинг е, бе. Пеши. Джипа, джипа. Много ми е кринч да карам полицай да ме обръща и да ме бута. Въпросът е как ще вземе парата. Аз ще кажа. Сега ще се отдалечим. Махай маската на първо време. Що джип, как такова? Аз ще хова пеша, аз си купа храна, бе. Добре, иди се, огледай, чакай, качи се на джипа, прескочи оградата. Не, не скачай, че там ще паднеш. Чакай, леки, кой е? Иди виждали ма куки. Да, бе, да ми. Що ходиш като пияно, бе? Защото съм се... накогържил. Добър вечер, Димитър. Ти обзема една водичка. Ние седвам чата. Добре. Няма куки да ти кажа. Отивам да си взема направо работа. А, има куки. Какво викаш? Некви луди изнесеха куките тук гърмат. Супер, нека им, да им е гадно. Ама гръмна ли банкомата? Да, ама стоят 15 човека вътре, полицаи чакат. Аз съм тук откъде? А, ти си тук. Майко мило, мини от там, те няма да се усетят. Аби има някаква кука с дълга коса руса като, като джендър. Да бе, това те казвам. Майко мило, боже господи. Не, да, преди се навути или там да си купиш нещо, ще кажат господин от дръптете си отвори. Е, да го видяха якито е. Е, те и моето, ама. Не се усетих. Аз ходих пеша до входа на магазина. Те сега се тръгват споко. Но по-хубо да се скрим накрая. Ще ги наблюдавам.
А, чукай, терача. Тук не мога да скоча обаче. Тук дали ще мога? Ей, тук няма да мога. Не. Не, от тук не можеш. Като стръгнем, върваме куките и стръгваме парите. Да. Там са. Мамка им. Я те се заврех. Чакай, чакай, чакай. Някакъв идва. Някаква луда. Каква е тая, бе, брат? Виждате ли? Но ако ни питат, днес ще кажем, че сме тука на Роститутката. Да. Вървя като NPC. То джип беше много як. Чай спрях камерата, а мога да виждате. Тайме мяза на моб в главата. Има нещо вярно. Вие ли гръбнахте банкомата? Ни, ни. Вижда, не се издал сега. Те взеха да бягат като уди. Те, що бягат като уди, бе? Тичат покрай патрук, да съм седнал на листа бала срещу тех и ги гледам. Да се скри по-добре. Ток няма ток! Фазомера, ток няма ток! Ая! На тебе по ръцете ти може да има барут нещо, аз съм чист. То май само аз мога да взема кинтите. Е! Кой соца фазомера е, не го зареди, бе! Тръгват. Май тръгват. Тръгват, да. Бате, за 5000 долара гледай какво става. Моето фазомер пълно, вика. Аре, тръгвайте се. Джемал Кемал, сподели стрима, благодарим ти, Джемал, добре дошъл. Добре, ще взема джипа. Добре, аз ще видя дали... Изчакай една минутка, две. Да, да, докато взема джипа. Тутуруту. Четвърна лепенка. Ще има много як звук този джип. Не ми кажа, че затворяме банкомата. Сложили са заграждения? Не, моля, влезнеш.
влизам, ма не влизам. Ай, секретар. Майко ми, ти се приби. А, влезах. Не знам как влезах, ама. Аз ще направя някаква магия. Еми, сега как ще излезе обаче? Сега обаче как ще излезе? Пробвай. Пробвай. Чакай, сега ще видиш. Вземе кола и блъсни това, защото аз не мога изляза. Точно. Ява тук до стената ми дай ключ от джипа. Ето къде има дупка в прозореца, виж. Няма да стане. Е, тук е. Добре, вземе една кола от улицата. Не става бе, не става бе, човек, иди вземи една кола. А, чакай се. Аз излязах. Покатерих се на щанда. Като че това ще му бие да го прибия. Честно се излязах. Ай, че изкарат патлаците. Да. Добра ли? Да. Чай сега знам кинти. Аз викам да не са взели парите кучите, те не могат. Те не могат. Че този джип голям звук има? Да. Е, нещо ще гледа. А, да, сега ще ти кажа. Има... Събуди се тук един къде се запознах с него. 3500 взех чат, нали? Това са... Мога сади растения много и да ги гледа. Еми да действа. Еми, трябва да му кажем. 3500, нали взех? Ма мога обаче какво го накарам. Слушай, изпълнява. Ето. А, чакай, още трябва да... Чакай. Еначе толкова с 2250. Ето ти, жабката. Е, сега. Три похляя пестър. Да, аз се обърках. Обърках се. Дърме в банка, че. Мали нека бутаме в банка, да не ни направят разследване. Да ми направят всичкото ми от Русия. Пични ми. Русия ли? Това джип макеф има супер звук. И върви много. Ту-ту-ру-ту. Така. Еми 3000 долара да шибнем, а? Жик-так, 78. Боже, боже! Ще ми изкарате хъла! Как сте? Леко! Добре сме, а ви? Ми, ние сме добре. Ушев, направих си татуировка, показах ли те? Я да вида. Чакай само си изтегла пари. Мале 38 000 долара. 38 ли бе? Кажи се баквата сметка. Жив да тал жали човек. Ми не знам. Учив да е некои лепче, не имам пари за ядене. Нали съм бетоновоз? Ай за моите цици, Гушев. Уранен си. Аз имам 22 бога. А Рич, вече си богат. Да, знаеш защо съм богат? Заради мен. Не, защото ударих джакпота. Дали бе? А не бе. Значи вече ще викаме мистър Джакпот, искаш ли? Еми аз за косъм се сложил от татуировка Джакпот според тебе и хоре гол. Дай че ми викат, дай че ми викат. Дай че ми викат. Е, мога да подпомогнем за една тацица? Виж като удари прозорец към по себе. Ние писахме в Твитър, питаме дамите къде си направи цици. Може да подпомогнем, викам. И мъжете кой ще ги плати. Еми адите, едната ще платим аз лявата. Добре, ще ви потърся пак. Да. Виж как блъскат хора. Давай! Дебели. Не, не, 4500 зех. Те звъняха ли? Не е звънял този. Не, този не е звънял, чакай да ми е писал. Ай, е, то полицайто е, боже! Оле-ле, какво става? Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Кукица на всякъде.
Какво ще правим? Къща, склад? Че, че му писа господин Хънтер, да не би да има проблем. О, не знам, чакай да видим то. Кой ще отговори? Ако искаш, мога да имам запознава Соня да му дадем задачи, какво да прави да я? Да, ще му да седи, да ходи да ги седи там, мисля да правиш с него. Добре. И че му дадем някакви къспери. Зависи колко материал направи. Ако то са, ако има 100 семки, ще ги насади 100, тя съм сигурен. Ама ако ще един милион да насади. Ама въпрос е, че няма семки. Еби, значи отиваме да търсим. Добре, че имам основно да му кажа. Чуваме на склад. Окей. Okay. Лаптопа в тебе ли? Не, е долу в склада. Ало, Лайм, слушай. Ако искаш, имаш и семките някакви. Праски една плантация само от зелените. Но около... Да, без... Чуваш ли бе? Казвам ти как се прави. Дръпни се, как е момчета. Бива. То няма какво да му да, мислиш, само, той... само от зелените. На 35-40 минути поливаш. И ториш. Второ, железарията и вода. Ай, стига. Лейките, взимаш от железарията също. Така. И сладиш някъде до вода, защото трябва ти е на 2 метра водата. Пълниш лейките, поливаш. Казвам другата тъмпс. Садиш първото растение, отиваш, да поливаш бухалките. Втори два пъти. За какво сами? Те са садиш по 100 долара. Садиш второто, поливаш два пъти, вториш два пъти. Насадиш ли всичките тъмпи, ще ги поливаш че, едно по едно, после всичките, почват да умират веднага. Да. Материала... Да. Два пъти, три пъти през 40 минути и се готови. Като събереш материала, ще се срещнем. Ще се договорим някакви проценти да работим и така. Много тъп са блъснах материалата. Само зелените правиш. Това ако си го действаш, ако искаш по-голем процент, търси нас. Ако искаш по-малък процент, търси твоите. И така. Ай. Готово. То се му е казано, да му се свърши работа. Нас не трябва материал. Както искате точно да го правите. Неговите там ще твоите. Ако иска да изкара пара, да се спре тук при чичомите. Така, склад. Шперца ми е наполовина. Не, той ще да, на половината ще стигне. Ти като каза си. Куката! Сега ще го поздравим. Чай сега. Чай да поздравя господин Куката! Ей, мърши! Боже, 12 минути! Да, е лъжко. Лека! Лека, лека от тър. Значи, човек го заболява пръстите на навил и макарата. Нормално. Да натопиш чучката. Тепнеш кучката, дробиш, дробиш пучката. Кривиш джуката, чупиш тарамбуката. Купа си тези като кукушката. Купа си тези като кукушката. Глед, чат, глед сега. Купа си тези като кукушката. Изкарчени пари спечелени, при това малко на хазарт ми излежда. Той е хит, фърли пари, син, кучи, кучи. Принц Димитър Бич, не мен. Кой има ли куки в чата? Чупих си Ролекса. Бях с Фани, а Чаляни с Лубовица. Това са луди, е хвана от 206 рими. Това е луд, бе? Що, дека, много яка. Дава ви се дома резен катализатор, какво правиш към мина? Играя еврофутбол с Благо Джизеса. Сома му, бейби бу, търся нещо сладичко. Сипи Джак, дай кашу, тук стана мазал. Сипи Джак, чат. Стока комба, вивала бомба. Носа ти помпа, гръмнати комба. Какво е това ли? Фенера ми от тему? Ей, какво прави?
Ви ми флейта, супа, хейта, хони, мани, меха, ла-ла, пада, нега, хала, викни ли нека. Получи SMS и ти свет на кушката. Влизаш в борч, да натопиш чушката. Тебниш кучката, топиш чушката. Чай, че ми стана лошо. Кривиш чухата, чупиш тарамбуката. Купа си тесен като ку-ку-ку-ката. Гласа ли точно по средата на емблемата?